שאימא בחנה יפה וצעירה נסעה על גבעה בנה בית חלפו האביבים חצי מהכולם וטלטלים הפכו שיבה בינתיים אבל על חוף ירדן כמו מאומה לא קרה אותה הדומיה וגם אותה התפאורה חורשת האקליפטוס הגשר לסירה וריח המלוח על המים חורשת האקליפטוס הגשר לסירה וריח על המים בשביל הנה יורדת. Моля за внимание. Настоящата пресконференция има за цел да информира обществеността. Заповядай. Тук е европейски политиките. Намерете място, където да седите. Заповядайте, седите. Кафе си нещо да предложим, че... Уважаеми гости, настоящата пресконференция има за цел да информира обществеността за стартирането на национален европейски проект и решаващ ни помагане. Подписан бе договор за публично-частно партньорство с НПО Фондация Филипополис Стади с общината. Аз съм инженер Атанас Стоев, от Пловдив съм и съм координатор на проекта. В моя екип са ръководител на проекта госпожа София Иванова, сътрудник на проекта госпожа Гергана Абрамова и счетоводител на проекта е госпожица Радомира Никифорова. Благодаря на финансиращата организация в лицето на господин Иван Борисов, който за съжаление отсъства, за възможността да реализираме нашата идея на практика. Благодаря за оказаното доверие от община Пловдив в лицето на госпожа Петя Гогова и господин Александър Константинов. Още в самото начало искам да отбележа, че абсолютно всички разходи по изпълнението на този проект са представени от Центъра за образователна интеграция на децата и учениците от етническите малцинства и от Ромския образователен фонд. Община Пловдив не се задължава с финансови средства по проекта. С госпожа Аврамова, която е директорка на основно училище Пенчо Славейков, наблюдавайки анализирахме връзката, която се прекъсва на децата с училище. Проблемът се проявява след 8-ми клас, когато децата трябва да изберат какви точно да станат
с какво точно да се занимават, какво ги влече най-много. Оказва се, че недостатъчната информираност на родителите, както и слабата мотивация на децата, стават пречка за по-нататъчното обучение на децата. Затова ние направихме едно проектно предложение чрез община Пловдив до Центъра за образователна интеграция на деца от етническите малцинства, с което да създадем предпоставки за повишаване на привлекателността към образованието. Нашата идея е на път да се превърне в реалност, след като бе одобрена от Центъра за образователна интеграция на децата и учениците от етническите малцинства. Именно за това още веднъж благодарим за възможността да реализираме идеите си на практика, с което да докажем, че нашият проект е работещ. Всяка една стъпка, която ще правим при реализирането на този проект, ще бъде споделена в медийното пространство и, разбира се, приемаме още идеи, които могат да подобрят средата и същностната реализация за постигане на по-добри резултати. Надявам се пред вас да има брошура, какво точно представлява проектът "Ти решаваш, ние помагаме". Там са посочени целите на проекта, задачите на проекта, обяснени са и целевите групи в него. Аз на това няма да се спирам подробно и няма да разглеждам проекта в дълбочина. Искам само да отбележа, че екипът в лицето на госпожа София Иванова и госпожа Гергана Абрамова има опит в сферата на образованието. Имаме пълно съдействие на община Пловдив в лицето на госпожа Петя Гогова и господин Александър Константинов и с това ни остава само ползотворна работа. Екипът е ентусиазиран и от факта, че това е ноу-хау. Такъв точно проект не се осъществява. В него се застъпва допълнителното обучение по български език и математика на децата от 7 клас и повишаване на информираността на учениците от 8 клас за кандидатстване в профилирани училища. За осъществяване на набелязаните цели ще се погрижат и професионални медиатори и психолози, които ще проведат срещи с учениците, с родителите, разговори, в които да се умеем да възстановим прекъснатата връзка на децата с училище. Децата ще имат възможност да изберат своята професия, ще се проведе и двудневен семинар съвместно с деца, учащи се в профилираните училища, с цел самите връстници да могат да общуват помежду си. Мисля проекта за много стойностен и очаквам с нетърпение да видя постигнатите от нас резултати. Пожелайте ни успех в начинанието, защото това ноу-хау би могло да се превърне в нещо по-голямо, ако се установи, че е работещо и дава добри резултати. Благодаря за вниманието. Беше на база по-ниските резултати на учениците в националните външни оценявания след 7 клас, които в последните 2 години се превърна в основния вход към системата за по-нататъчното професионално и профилирано обучение. Анализа на резултатите на представянето на учениците показва, че ниските им резултати са преди всичко плод на тяхната ниска мотивация и неразбирането за значението и възможностите, които им се предоставя в образователната система в целия. Разговорите с тях, с техните родители, въпреки опитите, въпреки информационните кампании, които всяка година провеждат, така и не успяват да се ориентират до края напълно какво и къде биха могли да учат и как да продължат за по-нататък. Така че смятам, че това и заложихме в проекта. Идеята е да мотивираме децата да продължат своето обучение и така да постигнем една интеграция, и то интеграция на вече мотивирани ученици останали, показали устойчивост в образователната система и се надявам, че успехите ще бъдат добри.
Аз няма какво друго да допълня. Къде ще пишат детайлите с подробности за това как. Да, разбира се. Колежки. Както започнах, няма какво още толкова да допълня. Просто също бях впечатлена от идеята на този проект и се ангажирах с него, защото образованието наистина там трябва да помогнем и на децата. Има сред тях, аз съм посещавала тези училища в Вардарско Липиново, има деца, които искат и могат да продължат образованието. И нашата задача е да поработим повече и с родителите, защото проблемът е от къщи. Когато работим и с родителите и екипа, който ще бъде ангажиран с тази работа, предполагам, че ще направим нещо много добро. Тези деца и след тях другите да намерят пътя в живота си, защото ние просто ще им дадем възможност за една реализация в живота им. Също искам няколко думи да кажа. Първо, мисля, че удачно е проектът формулиран и базата, която е създадена в Пенчество век, мисля, че там има възможности да се реализира подобен проект. Едно от най-големите училища е, може би, не само в град Пловдив, но когато говорим за реализация на образователни програми сред етническите малцинства, има и още един компонент. Освен това, което посочваме децата, родителите и учителите, преподавателите. Значи това е един триъгълник, който трябва да се спазва, за да има равновесие. Ако абсолютизираме ролята само на родителите, е погрешно. Да кажем, за всички неудачи виновни са родителите. Погрешно. Но ако кажем, че за всички тази ситуация, която се в момента млади хора не знаят да говорят български език, са виновни само учителите, също е погрешно. Умението, успеха на този проект, аз се надявам, че ще бъде действително успешен. Това е нов модел, нов начин. Разбира се, до сега ще представи 20 години за подобни проекти. Това е първият проект, който аз се надявам, че ще има успех и не само в Пловдив. Въпросът е в тази ситуация, ако се умеем да търсим хармония между тези триъгълници, ще успеем. Ако оставим и прехвърляме всичко на родителите, няма да успеем. Наско ще отчете прекрасно проекта, ще мине всичко добре, но резултати и последствия. И последното. За съжаление, госпожо Гогова, вие в тази материя сте много години, имате представа за какво става дума. За съжаление, Наско, бих помолил да засилим и като първи компонент ограмотяване на български език. Защото не е тайна, че млади хора по 20-25 годишни, млади хора, социалните служби най-показателно е да се отиде да се види, не знаят да изразят проблема си да обяснят, не знаят да пишат да, не. Бих помолил този проект, ще помогнем с каквото можем, не само да гледаме страни да оценяваме. Аз съм готов със своя опит, със своите възможности, със своята подготовка да помогна за реализация този проект, защото заслужава, но бих помолил като първа крачка, като първи компонент от този проект да засилим този момент и постепенно да преминем към втория панел от този проект. Да преминем квалификацията, завършването на образование, основно, средно, висше, кандидатстване на висшите учебни заведения. Всичко това можем да направим, ако реализираме този. Човекът трябва да има език да комуникира. Сложен проблем се формира, конфликтен момент се формира между общуващи от квартал Столипиново, например, и социални работи, когато не може млад човек да обясни проблема си. И оттам тръгват вече едни сложни отношения, които в много случаи някои хора се опитват да ги етнизират на тези социални проблеми. Това са няколко неща, които искам да кажа. Благодаря за вниманието. Той да разчита на професионализма на директорката на Славейково училище, на професионализма на дирекция образование, на нашите колеги от дирекция евроинтеграция, които съзнаха, че това е един много добър проект и го подкрепиха пред фонда в България. Затова, защото
да се наблегне на всички мерки, не само на една, и да се обединят всички мерки в усилията, които са се провеждали и ще продължат да се провеждат по процеса на десегрегация, по процеса за ограничение, както каза Асенко, по процеса за консултиране, защото защо го искам това? Основната цел на нас, като ръководители на община Пловдив, основната цел на общинските съветници в подкрепа на всичките решения, които взема общински съвет, е, че населението в нашите етнически смесени райони, които имаме в Пловдив, трябва да се подпомага чрез образование. Ако ние не работим с децата от ясната в детската градина, след това в началното училище, ние няма да постигнем това, което искаме да интегрираме и тази общност да получи своята грамотност, след това своята заедност и своето самочувствие като реални граждани. Първо на Пловдив, след това на страната. Това е пътя. Чрез образование. И съм щастлива, че можем да си поздравим с този проект. Вярвам на екипа ви, доволна съм, че ви имам, пожелавам ви успех. Благодаря. Аз може ли само дълго време ще напълня да работя, много успешно работим в областта на десегрегацията на учениците от квартала, но това е следващата крачка, когато вече ще разчитаме на мотивацията на децата, те сами да направят крачката към града, към обществото като цяло. Оттам и към света, разбира се, надявам се и винаги. Благодаря ви. Успешен ден желая. Сега може да си вече да напред. Да. כשאימא בהנה יפה וצעירה, אז אבא על גבעה בנה לה בית. חלפו האביבים חצי מהפלם, וטלטלים הפכו שיבה בינתיים. אבל על חוף ירדן כמו מהומה לא קרה אותה הדומיה, וגם אותה התפאורה